Най-често, когато работиме с хора с дискова херния, както казах по-напред във видеото, използваме методиката на Маккензи, която включва един протокол, който правиме в кабинета, за да установим дали имаме такава посока на преференция, която да използваме като упражнение за подобряване на състоянието. Какво представлява той? Протокол на Маккензи включва основните движения в кръста, навеждане и отиване назад, както и страничните наклони и някои от ротациите, в търсене на тази посока с преференция. Как започва протокол? Протокол започва с навеждане напред, като правиме бавничко, възможно най-малко без болка, без напъване, 10 навеждания и следим за разпространението на болката и интензитета на самата болка. Ако след тези 10 повторения навеждане напред оценя, че болката в кръста е станала по-силна, ограниченията в движенията са се засилили и симптоматиката се е разпространила в периферията, можем да достигнем до твърдението, че това е движението, което ме влошава.